Здравейте, хорица, отново. Пак съм Язе. Ще ви потормоза се в тези приятни зимни дни. Въпреки, че официално не е дошла зимата. Да ви кажа, отивам тук да платя сметки в квартала. Мерси, Лаце, Евалата, позволяваш ми да пресека на пешеходна пътека. Чудесен! Страхотен! Много добър! Гледаме едни хлапета, играли са си нещо и са качили една ръкавица там на хлапето, едната ръкавичка са качили на перваза на прозореца на първия етаж. Се опитват, твърлят такова нещо, се опитват да вземат, да се качат, ама не могат да стигнат. Какви хлапета, гледам 5-6 клас най-много да са, не повече. 5-6 клас, сега се замисля. И отивам така, викам, айде ще им помогна. Пресягам се, това, бам, взех ръкавичката, те седат и ме гледат, вика, Чичо, вика, ти великан ли си? Викам, първото, което не съм Чичо, второто, което викам, не съм великан, аз съм си нормален човек. Викам, много си, вика, голям. Вика, стигаш до там, викам, да. Викам, няма проблеми. И аз ще си, викам, зеленчуците, и аз ще си плодовете, и аз ще си месото, викам, ще станете и вие, викам, големи. И слушайте родителите си, най-вече баба и дядо. И си продължавам такъв и се замислих едно време, в учебниците, да знам, по география или там какво беше, средния ръст на мъжа в България беше 182 см. И аз като бях на годините на тия хлапета, нали, там 10-11 годишни, и аз бях 1,80, ама си викам, нали, когато го учи това нещо, и си викам, аз съм среден на ръст. Той сина ми в момента на 14 години е малко повече от това, обаче гледам в неговия учебник пише, че средният ръст на мъжа е 176. 176. Викам, бах му майката. Значи с годините какво излиза, че хората стават все по-древни ли? Какво се случва? И като ме гледа хората си мисля, ти великан ли си? Не бе, човек, нищо ми няма, нормален съм си. Викам, добре, а представи си Яо Минг, 215 санта, бат, 215 санта. Аз ще го гледам нали, прав. Не знам, хорица, оправите се, но хубаво е да си висок. Има си своите минуси, естествено, като примерно, че стандартната каса на вратата е много така удобен избор за комоцио. Айде!